Най-ужасният external rotation, понеже? Какво значи ти? Нещо, което ти кара да се чувстваш лош. Добро утро, събота сутрин е. Аз се будих днеска в 8 часа без аларма и не отивам на градина на плаж. Отивам на workshop по handstand в Motivity Gymnastics при Радо и Крис. Или само при Крис, не знам точно днес какво ще е. И тъй като след предното видео с Ясен получих супер много въпроси от вас, свързани с тренировки, собствено тегло и като цяло, сега ще ви срещна с двама истински професионалисти в гимнастиката, с които ще се поговорим малко повече за спорт, за гимнастика, за движение. И те сигурно ще ни дадат някои много ценни съвети. Много мраз да изкачвам на горнища с пениборда, честно. Защото в един момент става и този ефект. И просто тръгвам назад. Окей, в залата сме вече, workshop-а почва, така че продължаваме след малко. Така, усът по хендстенд приключи и вече съм тук с Крис и с Радо. Крис и Радо са треньори в Motivity Gymnastics и преподават гимнастика и мобилност за възрастни. Тъй като в предния епизод с Яската се набирахме и показвахме как да вкараме кръв в мускулите си, сега съм се срещнал с Крис и Радо да говорим за нещо, което е още по-важно според мен, и то е как да отпускаме мускулите си. И в случая горната част. Така че нека започваме. Окей, сега започваме с Крис, който първо само ще ни поговори за това защо е важно висенето и кога да го правим и как да го правим. Тъй че, Крис, защо е важно да висим? Няма как да се набираме, ако не може да висим. Това мисля, че е супер добрият довод. Категорично и аз го намирам за добър довод. Ползи на висенето, ще ни стане силен хвата, декомпресия на гръбнака, цялото време, което прекарвам през деня, сгънати напред, нормално тялото да сгъва всичко насам, за да пести енергия. Като цяло гравитацията ни натиска и всички са чували това, че сутрин сме по-високи, отколкото вечер. Поне сме прекарали целия ден изправени, сгънати, натиснати. Измежду много други ползи са и тези. Варианти на висението, които може да включи всеки в своето трениране, ще бъдат, съветвам всички да почнат с крака на земята, дори да са напреднали, дори да са тренирали преди. По-подходящо ще бъде, за да си съобразим интензивността, винаги ако ни е лесно, може да отлепим по един крак, може да не са ни краката на земята. А ако започваме, добър вариант да загреем ще бъде да се отпуснем, да си съберем раменете надолу и просто да минем по-динамично през тия две позиции, т.е. максимално отпуснатата позиция и максимално ангажираната позиция за гърба. Ръцете нека да си останат изпънати, понеже в момента ни интересуват гърба и раменете. Ако вече сме загрели хубаво, планираме да се набираме или въобще да си тренираме дърпането в тази тренировка, която ще правим, което най-вероятно е така, щом сме дошли да висим на лостове, съветвам да прекараме повече време и то да се докара до една комфортна минута в варианта с рамене издърпали надолу. В един момент ще искаме да си отлепим и краката, за да сме сигурни, че гърба ни може да държи раменете прибрани и оттам да е активен и оттам ще бъде много по-лесно и на ръцете да издърпат, когато големите мускули ни работят и са ангажирани. Към края на тренировката ще бъде добра идея пък да прекараме малко време в най-издължената позиция. Т.е. тренирайки сме натоварили всички части на гърба, всички мускули, които дърпат, събрала се кръв, те са се постегнали. Та ще прекараме някакво време, в което да се отпуснат, т.е. отпускаме се, единственото нещо, което е активно е хвата ни, т.е. стискаме
но раменете ни идват колкото може по-високо, даже може да го преувеличим, като избутаме нагоре. Христо Костова прави една кратка дисертация по висене. Важно е поне да разберем за момента разликата между активно и пасивно висене. Кога правим едното, кога правим другото, защо го правим? И двете имат голяма полза и хубавото на висенето е, че независимо дали сме напреднали, винаги имаме нужда от това нещо. Винаги може да го направим по-трудно, ако сме много напреднали, може да се висим на една ръка, може краката да дойдат отпред, да се изместим центъра на тежестта. Ще бъде приложимо в тренирането на абсолютно всеки, на абсолютно всяко ниво и е нещо, което може да се адаптира, което аз намирам за много интересно и хубаво. И както почнахме с най-важното преди малко, ако искаме да се набираме, първо трябва да висим. Или който много виси, много се набира. Добре, сега след като Крис повися на лоста, Радо ще повиси надолу с главата малко. Радо, какво точно сега ще правим? Ами ще обърнем обратно на глава, с главата с, на успоредката, за да постигнем това отпускане на раменете надолу, една позиция, която много рядко правим в ежедневието, използвайки гравитацията. Ще повисим пасивно наобратно с главата. С какво ни помага това в упражненията и в реалния живот? Ами, ако се замислим от гледна точка дори на дишането, много хора дишат много плитко, което автоматично повдига раменете им нагоре и мускулите на врата много често са преработени, ако така може да се каже, което води до главоболия, умора, може цялото тяло да е починало, но ако врата ти има някаква болешка, го усещаш като цялостна умора. Един вид такова отпускане много помага точно за мускулите на врата, отпускането на раменете надолу, позиционирането на лопатките на съответните им места и всякакъв такъв тип. А от гледна точка на упражненията, това е, ако се замислим, високата позиция, най-високата позиция на избутване на кофички и съответно стартовата, ако правим някаква активна част. Окей, аз не съм бях замислил за това. Да. Добре, ми дай да видим сега. Първо ще се обърнем наобратно с главата и ще повисим, използвайки гравитацията, за да разтегнем мускулите на врата, след което ще направим няколко активни повторения и след това ще го обърнем наобратно в стартова позиция за кофичка, за да видим смисъла от цялото това нещо. Проблемът е, че вчера, докато Радо висеше, забравих да натисна бутона и само съм си мислил, че съм записал. Така че това съм аз на следващия ден, опитвайки да направя това, което направи Радо вчера. Бяхме наобратно с главата, ползвайки гравитацията се простегнахме. Сега това вече е активна позиция, където трябва да можем да бутаме. Вече отпуснати, както и Крис спомена по-рано, можем да натиснем. Това е стартовата позиция за кофичка. Най-високо, най-избутали надолу рамене. И ето още няколко повторения. Същото нещо, активно, но в обратната позиция. Та, ето е връзката. Но сега въпросът е, висенето на лост, висенето на успоредка, тази регресия, нали така, mm-hmm. която показа, колко често и кога е хубаво да ги правим? Тоест при тренировка, за загрявка ли трябва да се прави това, след тренировка, за да отпуснем, как препоръчваш? По принцип няма точна формула и е много специфично според зависимост от това какво си тренирал. Ако се загрява, ако се отпуска в самата загрявка, не е хубаво да се държи твърде дълго време, защото все пак не е целта да се разтегнеш, а целта е просто да отпуснеш мускула, за да можеш да е активен в някакво упражнение, което правиш. Аз лично не обичам тези формули, а по-скоро го правя, когато усещам, че тялото ми има нужда от самото разтягане. Можем да го направим преди тренировка, за да загреем, можем да го направим след тренировка, за да отпуснем. Няма формула, чисто индивидуално. Аз лично обичам, докато съм на работа, понеже съм богопомазан и до офиса ми има до офиса има е така същата площадка. Ходя, като седя 2-3 часа и почне нещо вече много да ме свива, ходя и вися на лоста просто няколко минути. Точно, ти си пример как когато тялото ти подскаже, че имаш нужда и го правиш. Да, то тялото ми си го иска. И задължително почти в момента, когато не идвам в мотивите, я тренирам сам на лостове, започвам тренировката с висене една минута примерно и също е приключвам с висене. Много добре, че Христо почва с една минута висене, но. Не всички ще имат толкова силен хват. Ако си говорим за някакво формулиране, макар че съм
абсолютно съгласен, че няма идеална формула, приложима за всеки случай. То нека в загрявката, тия позиции, които упражняваме, висейки, седейки на успоредката, да бъдат една идея по-динамични, под формата на движение нагоре, надолу, напред-назад, кръгчета с лопатки или каквото и да било друго, понеже така минаваме през всичките тия позиции, но минаваме динамично и се подготвяме да се движим, което най-вероятно ще се случи в течение на тренировката. Ние няма просто да седим и да държим една и съща позиция. И така, това бяха Радо и Крис, на които съм супер благодарен, че съгласиха да участват в моя влог. Моята цел с това видео беше да покажа колко е важно да не забравяме да разтягаме мускулите си, да се отпускаме, защото всички искаме резултати, всички искаме да изглеждаме добре и се вглъбяваме в това да вкарваме в кръв тия мускули, да ги напомпваме. Което няма нищо лошо, но не трябва да забравяме за всички неща, които ни помагат с качество, и то не само физическо качество, а качество на живот. На мен това да вися продължително на лост ми е помогнало да се чувствам толкова добре, колкото и това да се набирам, дори повече. И целта да ви срещна с Радо и Крис беше някой много опитен в това нещо и някой, който много добре може да го обясни, на колкото се може повече хора. Аз тренирам с тях от няколко месеца и бих казал, че качеството на тренировките ми се е покачило значително. И ако искате да виждате още от мен и още от хора като Радо и Крис, и не само на теми свързани с спорта и на други неща, които ми харесват и искам да засегна, може да се абонирате за канала ми, ударете по един лайк и ще се надявам да се видим отново съвсем скоро. Чао! Аре, хомки!